Честно казано, за пръв път аз тръгнах на пътешествие без никаква предварителна нагласа. Обикновено, когато пътувам в Латинска Америка, винаги отивам там с идеята, че ще ми се случи нещо, някаква изненада, тъй като там нищо предвидимо, нали, не може да има. Но в Китай просто се оставих живота да ме изненада и реших да не се съобразявам с всякакви стереотипи, които сме чували тук за мръсния въздух и какво ли не. И много се радвам, че така не тръгнах, мислейки си за това нещо, тъй като първото нещо, което видях като кацнах на летището, беше кристално синьо небе и слънце. И нали да каже човек, че това е изключение, един ден, втори ден, обаче не, всъщност мръсния въздух беше по-скоро изключението. За целият период от 4 месеца и 22 часа, както се казва книгата ми, всъщност най-много една седмица да се събрало да има мръсен въздух. Но другото нещо, което е извънредната чистота в Пекин, все пак това е столица, пък ние знаем, че столични градове обикновено са най-мръсни. Нали? Но всъщност там непрекъснато има хора, които минават и чистят. В парковете, например, за всяка градинка си има човек, който да отговаря. По този начин всъщност са намалили и безработицата. Но ако в някоя градинка има едно изсъхнало цвете, то човека, който отговаря за мястото, веднага го маха изсъхналото цвете и го заменя с здраво, хубаво. А другото, което е в магазините, особено в сектора за плодове и зеленчуци, в никакъв случай не оставят да има нещо загнило, защото за тях е просто признак на неуважение, пък като някъде и срам, да дойдат клиенти и нещата да не са подредени или да не са в приличен вид. Освен мръсния въздух, другото, което тук се говореше е за това как китайците като азиаци са по-студени и не са чак толкова гостоприемни, но напротив, оказа се точно обратното. Насякъде, където ходихме, ни посрещаха толкова любезно, затрупаха ни с подаръци и всъщност ни показваха, че са много широко скроени и напоследък искат все повече страната да се отвори към света и очакват света да се отвори към Китай. И затова всъщност те наблягат вече и на изучаването на чужди езици. Ако доскоро са наблягали предимно на руския, но доста голям процент говорят руски, сега има и много студенти, които учат английски, испански, немски,